уважаеми представители на държавните институции, ваши превъзходителства, уважаеми представители на религиозните общности, уважаеми дами и господа, скъпи сънародници, позволете ми най-сърдечно да приветствам Негово Светейшество Папа Франциск по случай неговото официално посещение в Република България. Ваше Светейшество, днес с най-топли чувства ви посреща един открит и добросърдечен народ. Народът на една от най-старите християнски държави, приел Христовата вяра преди 12 века. Народ, преодолял всички предизвикателства, превратности и изпитания, благодарение на своите морални и духовни добродетели, на църквата и кирилицата, на вярата и знанието. Мотото на вашето апостолическо пътуване е мир на земята. Този призив ще отекне в целия свят. И то от българската столица, която носи името на Божията премъдрост. Нашата история е наситена с войни и страдания. Затова знаем цената на мира и знаем, че този мир е траен само когато тържествуват хуманизма и толерантността между различни религии, етноси и народи. Защото българското общество не търпи расизъм и ксенофобия. Само на метри от тук съжителстват мирно от векове православен храм, джамия, католическа църква и синагога. В вашето великденско послание вие призовахте да изграждаме мостове, а не стени. Това е мисията на нашето време, защото стени се издигат лесно, но мостове се градят трудно. И ако в многовековните отношения между България и Ватикана доминират добрата воля и взаимното уважение, заслугата е на майсторите на мостове. В базиликата Санта Мария Маджоре през 9 век папа Адриан II освети българските писмена. В базиликата Сан Клементе почива свети Константин Кирил Философ. Това са свети места за всеки българин. Вече 44 години епископът на Рим приема българска делегация на 24 май. В знак на почет към светите равноапостоли Кирил и Методий, първоучители на славянския свят и пазители на Европа. Българската писменост е вградена в основите на европейската и световна цивилизация и е стожер на нашата идентичност. Дълбоко в нашата родова памет са съхранени спомените за унията на цар Калоян с Римската църква, за битката при Варна през 1444 година, за застъпничеството на Римската курия за българите след жестокото потушаване на Априлското въстание през 1876 година, за медицинската помощ при последвалата руско-турска освободителна война. Светъл е споменът от времената, когато Анджело Ронкали, папа Йоан 23, наричан от мнозина българския пап, пребивава десетилетие като апостолически визитатор и делегат в София. Днес, когато омразата и ксенофобията се завръщат в Европа
Ние си спомняме за великата мисия на светите равноапостоли Кирил и Методий. Да отстоят правото на всеки народ да слави Бога на своя език. Дълбокият смисъл на техният урок е, че езиковите и културни различия не са пречка народите да живеят в мир и да изповядват общи ценности. Ваше Светейшество, вашето посещение в Република България е едно от най-значимите събития в нашата нова история. То е още по-силно, защото ние споделяме общи грижи и тревоги. Грижите за опазването на мира и тревогите за съдбата на милиони човешки същества. Захвърляне на произвол и обречени на преследване, унижение, бедност, робство, сегрегация и терор. Искренността и дълбокият емоционален заряд в нашите отношения ми дават увереност, че общата ни загриженост е основата, върху която хуманно мислещите хора могат заедно да постигнат своите общи благородни стремежи за доброто на всички. Вашето посещение, ваше Светейшество, е свидетелство за обичта ви към българския народ и вярата в България за изграждането на един по-мирен, по-справедлив и по-човечен свят. Добре дошли в България, ваше Светейшество!